Хайде, момчета, чао. Ще се видим малко по-нататък. Откъде ти е магарата? А? Откъде ти е магарата? Ами, тук покрай Пловдив, едно село. Ако им намеря дом, ще ги откупа и тях. Да ги спаса, че ще ги закова. Те са някакви много стари. Гледах ги по телевизията аз. Тия магарите. Приюта ли? Да. Да. Чух нещо, ама не съм ходил и даже не спомням къде. Ама няма значение, ще го видя в интернет. Да, идвам. Това ли ме разбира се? Външния вид. Ей, колко кончета са тук? Много са хубави. Това червеното и това черното. То ще стане сиво, това отпред. Кое? Да не ме нападнат, а? Няма да нападнат. Спокойно, че са живи с тия. Ай, това едно, това ще стане сиво, това конче. А другото е това червено. Това червенкото и това тук? Да, с въжето къде са. Ами те били 4. Другите са пред този човек. Те ногичко не са малко по-долу. Ага. Ей, те много хубавички. Ох, миличките. Това са каракичански, ако искате документи от сесията. Не можех вече. Аз говорих с това. С кой? С доктор. Няма значение тия работи. Аз не ги вземам, защото са каракичански. Това ли беше кончето? Това е мъжко, да. В смисъл, това беше едното, нали? Него не покажа. Това е майка му. Я да снимам тази хубавица. Как се казва тя? Надя. Надя? Аз имам една котка, Надя. С каква се оближат всъщност тук? Това е сол, бе. Да, ма... го изисква. Да. То е ясно. Идеш сол, така и ти е. Да, нали уж е вредна. Но им оставят и на горските животни сол. Задължително, защото те сол ги соляват. И какво става, когато няма сол? Както Да ядат земя. да. Каква си хубава, Надя. Прекрасна е. По колко килограма са тези манинките? Те 4-те ли са на пълно 7 месеца? Или? Там някъде. Това със сигурно се ражда на 22 април. Чакай да ги. Това беше на 1 май или нещо от сорта беше. Оле, какви са хубави, супер са. Красота. Сега имат ли си? Това е мъжко. Имат ли си имена? Не, ми смисъл, новият собственик си ги кръстава. Оле, плашливичко е. Да, то не е хващано на тия. Не е хващано. Принцес Слав, Ей. само е фърленца. Мале. Оле, миличкото, как ще го? То се оплаши са, милото. Оплаши са. Оф. Оф. Само прикарай въжето от тайна. Оле, това са тръни. Отпусна. Само го прикарай през муцунта и готово. Това стана лесна работа. Пуси го, аз държа. Пуси го, държа. Как е да идем.